кемпа е доста добра възможност човек да излезе от рутината на ежедневието и да научи доста нови неща в неформална обстановка и също така да се забавлява. Магията на кемпа, това са хората. Те правят това събитие възможно и толкова специално. Включих се в организацията на кемпа заради възможността да работя с колеги, с които нямах възможност да работя до сега и за да помогна да се случи цялата магия. Най-ценното нещо в кемпа за мен, това са хората. Преживяванията, които имахме заедно, спотяването на екипа чрез workshop и лекции, както и чрез партия.